обаче не съм правила толкова дълго време клип. Всъщност, е, аз лично се отказах, но от на моите приятели и роднини реших да снимам два клип. Този клип ще бъде толкова, защото ще имам пълно качество. Ще я снимам с две камери и не само, ще съм го обработила много добре. Надявам се, този клип ви хареса. И още нещо, ако искате да се видите с мен, ще направя две среща, но следващия клип ще ви кажа къде, кога и в колко, ако пишете долу в коментарите дали искате. Абонирайте се за мен, харесвате това видео, споделяйте го, за да разберат всички за мен, поне някой. Благодаря ви много, обичам ви. Още нещо отгоре. Ако искате фен среща с мен, напишете долу в коментарите и в следващото видео ще покажа къде, кога и колко. Обичам ви! Така, сега отиваме на Басарбоския манастир, който е в Русе. И е единствения скален манастир, който действа в България. Надявам се да ви хареса, така че продължайте да гледате. Ние пристигнахме в манастира и исках да ви кажа първоначално, преди да започнем с цялото гледане, че той е създаден в 12 век по време на Второто българско царство. Така, в момента сме във вътрешността на самия манастир, следователно пред двора. След малко ще скачиме горе, където ви казах при малко, че са килиите. Също така са направили нова църква. След малко ще ви заведа и там и ще ви покажа много кадри от всичко. В момента сме на втория етаж. Това представлява втория етаж. Много е приятно, гледката е повече от страхотна. И след малко ще влезем в ето тази стая там, където ще видим килиите. Какви са? И това е. Има обаче един проблем, за който наистина и аз знам, съжалявам, няма да можем да влезем, защото е заключено. И не само, виждам, че около самата врата имам супер много пажи, няма не е била отворена доста много време. Но, поне сме на втория етаж! Така, това тук са първите килии.
където са живели монасите. В момента е допостроено, но преди е било само една дупка и се топлили с огън и единството нещо, което ги е нещо като затваряло, е било перде. Така, сега ще си влезем вътре, ще ви покажа няколко кадри, надявам се ли ви харесат. Така, ето тук на земята, ако сме малко ще ви покажа, има стотинки, а в ето това желязното тук, мисля, че е гърне. Също има стотинки, по земята има и бележки. Доколкото мисля, не би трябвало да ги чета по принцип, но доколкото мисля, това са някакви пожелания, които също са сложени и ето тук. Много интересно и е много ниско. Много ми харесва. И хладничко.